съжалява, че си имаш приятелка, защото се надява. Сега е неприятно е сега. Сега е некомфортно, ти я аутваш в момента. Не, аз се радвам, че имаш приятел. Това е много яко. Но... Не, моята приятелка, гличкат. Гличката момче. И ми е модератор. Извинявай, гличкат. Извинявай. Целувки за гличкат. И той абсолютно такова публично се оплаква. Само, че сега Ваня не е доволен. Бан за гличкат! Бан гличкат! Бан гличкат! Не, съжалявам, гличкат. Може би в друг живот, бро. Може би в друг живот. Сори, бро. Сори, бро. Съдби на кръстопът става в момента. И това е съдията. Съдията. Няма да продължавам, защото аз съм си съдията. Е много свеж. Смаш or пас? Пас. Така. Ти също ще разбереш пек гадните. Смаш or пас? Може би малко смаш. Смаш or пас? Смаш. Биче Гунър. Просто не исках директно да ти го пускам. Нали това са правилата на играта? Гунър, братле! Стига! Добре. Аз ще го... Но чакай, не е ли това Чакай, въпрос. Смаш or пас? Ако изглежда Майл... Абсолютен Гунър, братле! Обяснявам. Абсолютен Гунър! Идеята на Smash or Pass не е ли ако изглежда Майл като момиче да е Смаш? Не, стига! Гунър! Стига, не може да не... Вижте, ако излизат тези покемони, които сами показват до мацките от H2O, ще говори по различен начин. Но ако излизат тези покемони сред други покемони и ти си на сухо цял живот, мислива перспектива по дяволите. Не... Направо да го изпапкаш, вие сте брутални, братле. Не мога повярвам колко отговори на сторите имам. Ради, благодаря ти за донейшъна. Това не мога да не се хода от стрим. 100% съм стрима, братле. Омага, остана ми само този за колекцията. Взимай го, не ми трябва. Само този ли ти трябва? Очите съм все едно, той е бил на Сабатона, а не ти. Да. Ще си посна любимите ми коментари утре. Ма не, сега се опитвам да Кога си гледаш пчелото? Оле, тези очички не и тя крева. Това с пчелото е добър хак. Ще се наговорим да ти подарим Уинде. Ще ти изфърля през терасата. Да, в Инстаграм ми е моята стори. Любимото ми въгли! Омага! Слей. Скандални. Слей. Омага, любимото ми нещо на света. В стрима съм. Въглито ще си ти след 12 часа стрим. Нова котка! Аз съм много объркана, не знам какво приготви, сега ще кукам нещо. Смисъл. Здравейте на всички и добре дошли в новото ми видео, в което аз ще покажа какво имам в моята раница. С наближаването, но много далече все още, не се депресирайте, на учебната година аз си взех най-важните неща, с които да ходя на училище. Първото нещо, което имам, разбира се, е кабел за iPhone. Розов е, защото така ми харесва. Какво проблем ли имаш? Така, другото нещо, което е, имам половин киндер яйце. Да, много обичам винаги да си нося дъвки от Япония с пачи рисо на тях, но другото любимо ми е да имам такова за връзки на Супер Марио. Другото нещо, което имам в раницата, всъщност е есенциално. Разбира се, чадър да не ви завали, все пак H2O, но още по-есенциално е да имате монета от Болония. Много обичам да си нося и кристал от легендата за Зелда. Той е като аксесуар. Аксесуар. Дека ми на One Piece. Никога не знаете кога ще ви трябва дек на One Piece. Играя Рейджута, ако ви е интересно. Разбира се, извинявам се, още една половинка на Киндер. Карти за игра. Не ви ги препоръчвам да ги носите в училище, но карти за игра. Още едни дъвки, този път обаче черни дъвки. Как да забравя. Това е нагръдник, с който мога да снимам видеа, като си го сложа и така да снимам first person. Как да забравя. Втори чедър. Никога не знаете кога няма да ви трябва втори чедър. Ти не
Клапа за клампа за такова да можеш да снимаш first person, но този път си го сложиш на раницата вместо през цялото тяло и държаш за телефон, разбира се. Още един кабел за iPhone, този път черен. Нали сега да покажем, че имаме Hello Kitty и Kuromi сайт. Какво още? Малък кабел за стандартен, защото не знаете кога ще ви трябва microSD. И едно от последните неща, които са есенциални, но не е последното нещо, е преходник за камера от HDMI към micro HDMI и mini HDMI. Никога не знаете кога ще ви трябва. В предния джоб си държа Нурофен и стикери на Наруто. Извинявам се, на Покемон. Друго нещо. Много важно, не знам как ходите на училище без, но минифигурка на Фреди Фазбер. Бате, ти го мъкнеш това всеки шиван ден. Ти си Така. В предното джобче имаме монети, които някои от тях са просто стотинки, а другата е Yes No монета. Никога не знаете кога ще ви трябва да направите някакъв труден избор, който да оставите на съдбата. Такова. Антибактериален спрей за ръце. Разбира се, е важно да имате по някоя друга бележка. Тази специално е от Била. All my homies hate Била. Но това е положението. И поглеждайки в следващия... разбира се! Сега, имаме зелена химикалка. Носни кърпи с кученце. Муконазал плюс. Тънкописъци, маркер за дъска. И кисели бомбони Toxic Waste. Лепенки. Не знам за какво са. И крем. Това са за екстеншъни за коса. За екстеншъни за коса. И това са ми есенциалните неща, с които аз ходя на училище. Ако това видео ви е харесало, цъкнете палчето нагоре, абонирайте се за канал ми и да, чао! Какво кажете? Румтур! Направи го току-що! Това ми е цялата стая, вътре в раницата Той ми. живее в раницата. Нямам табелка Goodboy, но пък имам значка Fight Pokemon Item Run. Това е менюто на Покемон като значка, както и Winged Kuribo и Фини Джейк. Кучето Джейк и кучето Джейк. И Score Bunny. То Фини Джейк не е да знам. Да, от тебе. Няма дъно буквално тази раница. Да, човек, не знам как имаш два чадъра и още 105 неща. Аз на 10, когато тия видеа бяха модерни, буквално фащи всичко от стаята, пъха и вътре да можеш да направиш да изгледаш интересно. Да. Какво ще кажете? Хареса ли ви? Шансата ти е по-голяма отвътре. Нали, малко е като магическа раница. Да. Taking notes! Еми, трябва да знаете с какво ходите на училище. Сега не мога просто така. Thank you. Чантата ти е тардис. Много полезни артикули. Ще си закупя същите, и аз съм най-яката в училище. Вземете си с код. Аз май го писал съм в чата, май че го и раздаваме. Защото ще я питам, моля ли да раздам Старавията вместо това? Вместо Розалията. Здрасти, Као, добре дошъл. Навсякъде, ма и при теб не иска да е. Ху, братле, ху. И аз ще ти казвам някакви такива неща в някакъв момент. Хъртва, братле. Да ти е тъпо, да ти е емоционално, да ти е скапано, братле. Знаеш се. Здрасти, Елица. Омага божи, какво? Червен монстър. Чат, знаете ли кой ме е най-омразния монстър и защо? Чували ли сте ми историята с червения монстър? Едно, две, три, 4, 5, 6, 7. Да ви кажа, да ви разкажа? Човек, няма да ви казвам, маля да не ви разказвам. Няма да имам толкова много емоции в себе си, но... Човек, решавам да излезна да си направя един рефрешинг чил джог-аут вън вали и гърми. Грифин, няма да си го правиш. Ще си направиш чил вайбване тука. Така, значи, нали знаете това монстър с диния където е? Маля, аз вече спъна този стол, като се гледам тук на стрима. Монстър с диня. Той преди около 5-6 години не беше толкова камън. Изобщо не беше... Моля те само да не се брейкне.
Чейна продължава на 17. Само две, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Та. Общо взето, случва се така, че аз излизам навън. Аз нямам социален живот, мани не ми се занимава, излизам навън, братле. И отивам да игра с приятели. Отивам да игра такива настолни игри с приятели. И съм в центъра и влизам в едно магазинче и виждам нов монстър. Червен нов монстър. Викам си, братле, трябва да си го взема задължително. Здрасти, Мария, много сме добре. Обаче не пише цени, викам си колко да е, братле, веднъж съм излязъл, ще ги дам, знам, че сигурно не е 2 лея, както беше, 5-6 лея, ще ги дам тия пари, братле. Сета, веднъж съм излязъл. При което добре, че съм случила, това е винаги важно да го кажа. И отивам при някаква касиерка си говори с някаква друга мацка и двете яки мацки, братле. И аз влизам вътре, взимам си червения монстър, оставям го на касата, като гледай съм кой съм, не знам колко пари е. Сикам, бат, сега ще ми кае 5-6 лея, добре ще съм, веднъж съм излязъл. Кай ми 10 лея, братле. Очите ми, добре, че бях с очила, стават такива. Обаче не мога. Пред мен има някаква яка маска, зад мен има някаква яка маска и съм такова, добре, фърлям някакви 10 лея, нали, такова на касата. Фърлям 10 лея на касата, let's go, братле! И това беше най-гадният монстър в живота ми. От тогава мразя червения монстър. Супер! Много добре, Мария, ти как си? Знам историята, всички знаят историята. Всеки знае тази история, разказвам я поне веднъж на сабатон. Задължително е. Не е гаден, бато отвратителен е, като струва 10 лея. Представи си го какъвто му е вкуса, ама да струва 10 лея. Нещо на 7. Пак ли нищо на 7? Това горе. Още един репел, разбира се. Поне яките мацки бяха ли лежит? Къде знам, никога повече не ги видях в живота си. 10 лея, какво си някакви пари там? Братле, беше през 2021 година. Когато 10 лея бях колкото 65 лея сега, примерно. Не съм в Кюстендилът. Пак да го разкажем иначе като... Направих си трилър, мисля, когато време сега не спират. Не бяха Годзила, бяха average. Не се брейквай. Don't break. Yes, don't break на 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Аз ще правя пишпауза, давай ти си. Смаш плюс. Не, Галина не успя да дойде. Така че не сте изпуснали таен гост. Здрасти пак, Иван. Като мини пека от Clash Royale, да, братле, 1:1. Буквално. Добро утро от Крис, чат, как сме сам? Топ сме. Много добре. Само трябва да ни малко ментолчета за гърлото и за дъха ми на умряла катерица, сигурно. Не знам кое е по-голям скам, това, че Тони е алергичен към шоколад или това, че Happy Birthday пешката е копирайтната. Кайде и двете едновременно. Продължаваме. 20. Преполовихме го. Е правил такъв и ги кръщава на хора от чата, обаче ако умре, банва хората от чата. Литър е баннал над 200 човека в спана на няколко месеца. Тук трябва да дойдем много real quick. Нъзлок е много яко нещо. Значи Нъзлок е покемон мод, в който играеш така, че ако покемонът ти е нокаутиран, той умира завинаги все едно. Това е, край. И кръщаваш на хора от чата и ти се привързваш към тях и такова, о не, Уинт умря, братле! Много е забавно. Какво да го вкарам, аре, премиер? Аре, ще го правим премиер, влизай! 2 3 газа ти смърти, братле! Поводявам крашаут фон. О, мага божи, какво става? Добре дошъл! Как си днес? Не влезли в поке-топката, ще ти поке-майката, братле! Не, бре, не умирай, моля те, онегай шиман, чупа главата на топ палачо. Знаете ли какво? Ако ми се щупи чена, сета, не ми се занимава с този клоун, братле. Айде! Много ясно ми иде. Щупен ли е чейна?
Айде, пче, продължава, бепче. И на мен, особено като знам, че след 5 минути съм в леглото. Ха-ха, то не Аз искам няма да да ти съм. видя цици. И аз искам твоите да видя. Първо ти. Стига, бе, брат. Аз съм отвратителна. То не ти спада преди малко. Ами да, и това не ми пречи пак да спя. Това не го видях, аз го видях долу. О, аз ще си лягам лека-мека, другари. Като бивам с чантата, слизам, вързана ми косата, че да не ми пречи. Така. Това говорим, че си зомби апокалипсис. Не е нужно да си зомби. Прокъсан, абсолютен, в смисъл не е зле, но какво е това лайно на главата ти, братле? В смисъл, коя чайка ти се зомби чайка ли ти си страна на главата? Паз, братле. Плюс какъв е то грим на зомби? Кога зомбитата са се гримирали? Напусни 3 звезди става, но недостатъчно. Добро утро, Диляна, добре, вайба. Номер 2. Ще спрете ли да сте зомбита, братле? Зомби апокалипсиса не значи, че трябва да сте зомбита, а че трябва да сте срещу зомби апокалипсис. Добре, окей, е тая косано с тия кръчоли ще се спъваш постоянно в зомби апокалипсис. Така или иначе си бавна, ще си още по-зле. Зомбитата не носят ножове. Зомбитата искат мозъци. Не да си ти нарежат салатата. Рая, това изглежда като най-неудобното нещо, което да носиш за зомби, братле. В смисъл, кое по-напред, че си оплетеш косата в устата, докато ядеш хора, ще се пребиеш на токчетата, ще се пребиеш в панталона. Или каква е тази отвратително грозна чантичка, какъв е този цвят? Ако видя такъв цвят в облекло, ще си повърна в устата. Продължавате да сте зомби апокалипсис, но реално да сте зомбита. Защо си лернала 5 дрехи една върху друг? В смисъл, майка ти ли те обличала, че ти сложила, айде маме, студено е, братле, не ми се оправедавайте в чата. Служи си 2 тениски и с пола и такова. Не. Не ми се оправдайте в чата. Изобщо не ме интересува за чата, не ми говорете. Така. Това е може би едно от най-добрите за сега, но е изключително. Защо са ти тия аксесуари? Ще сложа 4, но за какво са тия аксесуари? За да не ти изпият мозъка през главата ли? Братленце, умираш веднага. И тия ушанки, че да не чуеш как зомбито идва. Напусни. Плюс тази раница е супер неудобна за зомби апокалипсис. Някаква е тъпа. Това е за ОМГ, тук що се събудих и има, by the way, има зомби апокалипсис, взех кухнята, това ножи от кухнята. Очилата ще ти помогнат само да си влязат в дзъркелите. Не знам, аре, ще я сложа 4. Next. Лейди Гага, ако беше зомбифицирана, обаче също така беше и от Тему и от Шиин едновременно, братле. Тениската е облякла на баща си, тениската откакто е ходил на риба. Косата й е 4 повърнати неща едно до друго. Лицето си отива толкова, колкото си отива вода с това да се фърлиш от 5-ти етаж. Това е най-бейсик нещо, което си направила. Нямаш нищо на краката, нищо на ръцете, слапва и 2 неща там и айде да си ходим. Това е като да убиеш номера, брат. Това е като как си напише домашното в това. Да си напишеш домашното като че да не те хване очитоката, ма не си направила екстра таргета. Мани няма смисъл. С топка ли ходиш зомби апокалипсис? Да ритате такова. Аре, правя си зомби матч с зомбита, братле. Къде си обувките? Ще си нарежеш краката веднага. Косата поне ще ти е удобна. Не е нужно да скачаш на един крак. Разбираме, че че стъпваш по лего и в момента си нарязала краката и не искаш да сидиш на нищо. Здрасти, мемнараски. Това е... Токчетата те прецакват зверски. Токчетата те прецакват зверски. Това е най-много, което мога да приема за зомби апокалипсис, ще си станала зомби. Но какви са тия токчета? Адски е неудобно. Плюс, че за какво ти е бухалка като си зомби, братле? Не. Не. Окей, Харли Куин. Супер. Удобни обувки, окей. Но полата е супер гадна и тази тениска е сложена само за да ми хареса. В смисъл, за да мога да... Добре, 3 звезди, но това е единството, което мога да дам за тебе. И тия отпред перчеми ще ти влизат в носа, докато си биеш с зомбита. Става, но не е много практично. Вратата е вляво.
Вратата е вляво. Моля те, напусни. Напусни. Благодаря ти. Благодаря за победата. Влизам в Дон Жуан. Така. Омага супер сел. Айде, Clash Royale. Вземете си плакат на Кристофър Лайтчат. Първи линк долу в описанието. Има още малко останали, мисля, че. Не знам. Обаче, вземете си. Стойте сам. Къде се намирам? Бам. What? Даже така ще го играем, бе. Перфектно е. Само да го оправя малко. Не, перфектно, добре. Сега. Добре. Звука е... Сега ще оправя звука. Знам, че не виждате, бе. Чил, бе, братя. Чакайте малко, сетвам. Гледайте се, какви сте. Не, има чил. Добре. Use the slider to set your age. Ask up not to track. Welcome to Clash Royale. Let's complete some training matches first. Let's go, baby. Какво това е някаква мега яка игра ли са? Сцепвам ли ги? You are under attack. Oh no. Play cards to defeat your tower. To defend your tower. Къде го слагам са? Тука. Това е къде слагам арчера зад него. Добре. Оле, колко не харесвам такива игри, лата, не мога повярвам. Play more cards to push the advantage. О, Giant отпред, братле. Той пъшва адвантича. О, сега ние тако ми тяхме такова. О, купа. О мага. Destroy remaining target. Окей, ще сложа Minion. Level 1. Ние ги бихме вече. О, 18 голд. Найта ми се дигна левел, братле. Мини пека. Мускетиер. Ооо. Чайте, цъкне и тука. Collection. Йоу, събрал съм някакви супер редки неща, братле. Апгрейдваме го. Уооо. Какво става, Грифин? Брейкна ни си чейна на 30. О мага. Battle. What the fuck. Let's combine our cards for a stronger attack. Let's not, братле, сета. Как комбинирам карти? Цъкам го тоя и отцъкам да дойде е тука. И след това цъкаме тая и отцъкам зад него или върху него? Зад него. Айде. Годзила, да кажем, че е заради това, не защото буквално ненавиждам такива игри. Spells like Fireball deal... Oh my god, directed, go ahead, it won't damage your own troops. Наистина ли? О, мага, братле, направо пускам Fireball. Тара, пускам го от двете отстрани, че да мога да демиджи на всичко, бате. Не, тук... Ти трябваше да бъдеш тук преди 3 минути, когато Shiny хънтваш. О, не, ще ми умре. Найт, моля те, отивай да се биеш. Имам и такова. О, давай, моля те, колко демидж правиш? О, почти никакъв. Ще пусна атака. Арос. Бат, не искам... Здрасти, Пиксел Дани. Братле, не искам да кам нищо. Нищо не искам да кам. О, мага!
Мини пеката ми стана на втори левел. О, мини пипито ми стана на втори левел. О, choose your player name. Шпронгел. Try another game. Шпронгелус. Шпронгелус. Аз съм Шпронгелус. Respond to your opponent with the right cards. Окей, няма проблем. Clash Royale или Фъглър? Да мисля скачам. Мини Пека is a great card to counter Giant. Айде Мини Пека, counter the stupid ass Giant. Айде фърляй му стрели отгоре. Стана ли ти тъпо бе, гиганте? Айде ударай в найта вътре в лицето. А така, закривай, палачо. Шпронгюлус. Айде, арчерката, давай арчер, давай стреляй ги в лицето, ги стреляй да им такомте. А така, вземи му короната. Какво стана бе, кралю, изпуснахте си короната. О, не чакай, не ми пука, фаербол. Туру-ту-туру-ту, айде. О, бах ти яката игра, човек, нямам търпение да я игра още хипер много време, братле. Ей, йо, what the fuck, 3 звезди, братле, аз отворих Archer Common Card Upgrade Available 25 лео, брат, глей са. Бам! Сега ще апгрейднем до световно ниво, братле, сега ще се отида на световното утре. Утре организират световно за мен. Край. Wow, what the fuck. Братле, това е много яка игра. Ей, йо, what the fuck, това е уникална игра, човек. Няма друга като нея. Няма други като нея. 560 примерно. О, мага, имам още кутии, братле. Daily War Wars for Winning. Let's go. Сега срещу хора ли? О, сега ще игра срещу хора. Готов съм, братле. Готов съм. Глей са. Значи започваме с схемата. Той какво ми пуска? Или нищо не ми пуска? Добре, аре ще цъкна една арчерка да тръгне, може би. Не. Какво е това сега? Това е мускетиер. Пускаме един мускетиер, който не направи нищо. Арчерката нищо и това не прави. Мини пека. О, мага, гледай, сега ги пръскам. То нищо. Сега ги правим. Сега той влиза от този фланг. Найта влиза от дясно. Той не очаква. И аз му влизам рязко добре. Правиме го, взимаме му една купа, той си мисли, че може да направи нещо. Аз му правя миньон левел 1, ето от тук резко. Той ми пуска Giant, няма проблем, защото аз ще му пусна стрели в Giant да му е лошо. Сега, на мене не ми дропва Giant, но ей сега ще ми дропне и ще го направя. Ей сега го правим отстрани. Арчерката идва тук да избие Найта. Добре, избиваме го, влизаме. Гледай, братле. Гледай сега, братле, влизаме му, той не знае къде се намири, пуска му мини пипи, братле, мини пипи влиза, мини пипи, те не знаят, че мини пипи е най-силното пипи, мини пипи влиза, удрят два шамара, Найта тука пази, братле, аз все едно игра шаха, ма е за по-големи мозъци. Сега, влиза един миньон тука, сега, чакаме си фаербола, избива ги, влизаме, и го, братле, бия го и само правя аросе така. Шат! И той не знае къде се намира. Сега прави един не, няма проблеми, братле. Тук е една арчерка. Арчерката ще падне от това, ма няма значение. Защото важното е да е fun at the end of the day. Убиваме го това, защото кулите му пръскат кочината. И сега то влиза и ги избива всичките. Мини пипито влиза и ги събира всичките от бой. Готово. Бам! И слагам и Giant. Няма, Найта ще му пръсне кочината, защото са двама. Айде двамата. Giant на мен не ми се падна, не ми трябва, братле. Бам! И сега влиза и му обръсва му ушите от бой, братле. И само правим един фаербол. Бам! Фаербол. О, 49. И само справим стрели и той е мъртъв. На 13 кръв, извинявам се, не е мъртъв. Всичко е наред. Но всичко е точно. Найтове влиза му с всичко и той не знае къде се намира. Готово. ГГ. Супер лесна игра, братле. Фаербол. Глей са. Парас. Закривай. Пичова, аз просто съм най-добрия на играта. Мен ми е скучно, защото толкова си супер добър в нещо и то ти е скучно. BBL Дризи. Бате, BBL по-скоро. Просто L.
Махни всичко, братле. Не бих искал нотификации. Защо бих искал нотификации? О, мъга, братле, отворих 4 Star. 400 голд. Аз съм най-богатия човек на света, братле. О, апгрейдваме мини пипито. Мини пипито става биг пипи. Става мидъл пипи. Става average пипи. Мини пипи става average пипи. Е много яко това, братле. О, what the fuck. Това какво имам сега да видя тука? Какво ми свети? Много мразне, що ми свети. Ню, о, супер. Мускетиер. Яко, братле. Айде. Още една. Кога му спра да игра? Чонки Катнис. Няма шанс срещу мене. Пускам му мини пипи. И зад него му пускам арчер. Мини пипи с арчер. Това е класическа стратегия, братле. Ема, мини пипито е някакви много бърз арчерките са някакви мега бавни миньони от десния фланг. Всичко е наред. Найт тук да го избие. То взех му вече едно. Взех му едно. Сега тук ще ми трябва един фаербол real quick. Real quick fireball. Така, real quick fireball. Бам, закривай, моето момче. Много сме добре, мати, какво става? Така, чакаме, вкарваме такъв, вкарваме в десния фланг, вкарваме мини пипи. Мини пипи в десния фланг, той ми пуска мини пипи в левия фланг, братле. Само, че той ми пуска и арчер в левия фланг. Няма проблем, аз ще му пусна така, ще му направя арос. Ното едно в елексир, нищо, сега ще събера. Сега го събираме, тук ги пускаме аролите. Айде, закривай. Чакаме за Найт. Имам за голем, ама пък нямам нищо, братле. Да му пусне един Найт. Айде, аз ще му пусна, те ще се сбият, обаче може бие, защото той ми влиза по-бързо. И моят втори левел, неговия първи. Айде, Слабакус Максимус, закривай, палячо. В левия фланг му пускам миньони, братле. Глей са. Той ми пусна такова, обаче той няма да направи нищо, защото той не бие демидж. Фаербол, глей са, фаербол в двете. Бам, фаербол. Тряс едно, не закри. Ужас, братле. Арчер в десния фланг. Братле. Те ми не може да стигне. Какъв е то фаербол, палячо. Арос тука. Директно му избивам това. Айде, закривай. Номер 2. Пускаме му Найт, братле. Не, ще чакам за мини пипи. Айде, мини пипи. Мини пипи от десния фланг. Мини пипи в десния фланг. Какво още чакаме? 60 секунди. То няма мана. По 2 елексир. Мускетир тук ще го пръсне това. И един Найт. Айде. Аз го бия. Аз съм най-добрият на тази игра. Най-добрият съм на тази игра. Чата едно харесано до лайк гола, цъкнете това палче нагоре, ако все още не сте го харесали, ако мислите, че съм най-добрият играч. Вие някога правили ли сте 2 победи подред? Не мисля. Шо не си дефен на кулата? Тихо там. Шо не си дефен на кулата? Защото не исках, братле, защото знаех, че бие anyway. Чат, благодаря ви за 12 кашона, това е малко крейзи. Не, тайния гост няма да дойде, няма и да казвам кой е бил. Затова е таен. Ако не... имам някакви апдейти, братле. Аробол. Още апгрейдове, братле. Готов съм. Крис, погледни Инстаграм, ще ви вляза и сега в това. Ще ви вляза в клана и сега. И ще спра да игра за винаги. Много яка игра, братле. Нямам търпение. Гамба. Супер. Аз друго освен голд правя. Джемове, братле. Арчера, братле. Коблин. Найт. Мага, минион, братле. Дигна се нагоре. Гоблин, братле. Мага, Тауър Принцес. Мага, братле. Това е толкова яко. Мага, братле. Аз пръснах играта. Калексън. Айде, апгрейд. Айде, маце. Това ми е тая на тауърите, братле. Сай тауъра ще ми е по-силен. Мага, братле. Мага. Вече имам греблин. Гоблин. Апгрейдваме миньоните. Айде. Ус. Какво ще кажете? Бата, аз съм най-добре на тази игра. Какво става, яба? Fireball трябва да го апгрейднем на 60 лева. Това е най-добрият спел в играта. Не знам го, защото съм професионален играч. Айде, цъкаме още. Защо изглеждаш се едно тък му почваш? Защото съм свеж и готин. Глей са. Значи от десния фланг му пускаме един Giant, заедно с един мускетиер в същия момент да не знае къде се намира, братле. Влизаме резко и мощно. Той не знае. Той си мисли, братле, но тук ще му пуснем миньони. И Найта ще го изчакам. И Найта, братле, да му направи да му е лошо.
О, взех му кло вече. И още ми е жив това. Баси палачето, клоун, братле. Слабак. Ще си изчакам мини пипито. Мини пипито го пускам в десния фланг, че левия е много силен, така или иначе. Той ще го изтрия много бързо. Той не знае кога се намира, братле. Глей са мини пипито, какво ще му направи. Мини пипито ще го изтрия, братле. Отивам на там, аз го бих. Супер изи. Моля му пише в чата ГГС, моля му пише ГГС, братле. Мими, да, влезе ли в клана, спирам да игра за винаги. Какво ще кажете, чат? Айде, отварям и кутия с пълна стайни. Омега, гоблин. Гоблина какво прави? Пръска им кочината, нали? Знам. Айде. Опа, не изпълн, не юз, братле, не ми трябва. То гоблин, какво прави то гоблин? Сета, апгрейдвам, много жив и здрав да е. Пуска 4 гремлина там. Да слормва. Агро, брат, агро. Левел 2. Айде, агро. Не юз, бе. Сета. Не искам да го юзвам, за сега бил да ми е добре. Даже да не кажа, че ми е супер. Утре имам тим митинг на клана, ще дискутираме клан лора. Супер. Пас. Всичко ли ползвам? Аз имам всичко. Това ми е дека, братле. Тесте от 6 карти. Collection. Fight. Let's go battle. Това ни оправим. Айде, готови сме. Гледай са. Голем. Пак са... Голем с мини пипи. Голем с мини пипи ще му пръсне кочината, братле. Голем с мини пипи, той не знае къде се намира. След това той пусна го това, обаче аз тук ще му пусна един арчер да му бръсне кочината на голема и неговия голем ще е много чао, братле. Моето мини пипи тръгва заедно с арчерите. Пуска... Айде, аз ми ще сте, чат. Имахме това. Игри, не знам, пускай клана пак да не е фемили. Ама аз съм на 3! Искаш да кажеш, че ще кикнеш шпоргел от клана, как се бях написал, шпронгелус. Искаш да кажеш, че ще кикнете шпронгелус, братле. Добро утро, много ми е кофти, че спак нощ има какво да направя, беше почнал да ми става гига, лошо вече се вцени си поклаш. Много яка игра, братле. Да инсталирах и преди 3 секунди. Крис, добро. Да, Оля, вече ти прочетах няколко пъти съобщението, може би? Моля да ги апгрейдам. Айде, гремлини, гоблини. Choose your reward. Това, че е някакво ново. Spear Goblin, baby. О, гледай са гамбата. Бам, голд. Бам. О, мини пипи ми се дигна на още един левел, братле. Мини пипи ще стане middle size пипи. Average пипи. Хакер. Но, реално играта много ми хареса. Играта е някаква яка, братле. В смисъл... Найсе. Като се замислиш. Приятно е за цъкане. Дава ми някакъв... Good vibes, братле. Good vibes. Какво правим са? Става ли така? Давай 10 по 10 и си ти. За какво си плащам? Ми добре, прави ги по 10 серии. Дайте ли какво мога да направим? Аз не съм правил лицеви от супер много време. Така че, може би сега ще ни свърши колкото енергия има. Аз имам идея. О, това е най-тъпата идея, която съм имал някога. Защото аз че ще кракна... Аз че ще кракна монстър до края на събатона, няма как, трябва да съм буден още 12 часа. Ако кракна сега и правя упражнение, ще ми мине повече през кръвта и мога ме зобне повече, не знам. Това е моята лойка. Има ли някаква лойка в това, което обяснявам? Надявам се. Така. Добре. Аре сега пробваме с... Така ще ме виждате ли? Или така ми е малко? Не, кайна добре ми е май. Малко стимул да вкараме. Стойте, какво виждате, какво не виждате. Не знам колко... Така ли да ги правя? Братле, тази маса много ми пречи. Ма няма как да я преместя. Стойте да видя. Ако го премести, няма да ви стигне кабела. Гледам да го направя възможно най-добре за виждане.
Виждате някакви, че... О, мъга, като влог съм, братле. Какво става? Здравейте, хора. Аз съм Крис 987. Мисля, че това мога го махна. Така, добре, че кабела ми е хипер дълъг. И мисля, че ако го оставя... Ей, тук не знам какво ме виждате от студиото. Не ме шеймвайте, ако виждате някакъв траш от студиото. Мисля, че така ще е най-яко. Мисля, че така ще видите възможно най-много. Сега ще разкарам стола. Много ти благодаря, Веди. Много ти благодаря за донешена. Мисля, че ей така ще сме топ. Имаме ли го, бе? Имаме ли идеята? Правим ли го? Оп, защо тук отзад има някакви работи? Май ще го направим, чат. Светлината е бас яката. Това ли е? Виждате ли ме тук и ви трябва да дропна? О, още малко надолу сме ние. Ще го направим сега. Ще пръснем. Чат, готови ли сме? Готови ли сме? Това ли е? О, това е, даже ме виждате. Горе-долу, да видя. Перфектно, готови? Инсенето, каза, нали? Бам. Айде, ще ги направя, примерно, дай ми по 15 ще можем ли? Какво стана с нощния стрим? Това стана. Добре, let's go. Айде, единичка. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Мисля, 15 е kinda добре, защото не умирам след 15. Май 15 е окей. За сега е добре. Имайки се преди, че почти не правя лицеви. Смисля съм окей. Гледам да ги правя как трябва. Чувствам се здрав, як стабилен. 15-ка. Си баси нацепения. Добре. Става. Аре, 2-3 минутки и още 15. Брата, някакъв нацепен, не знам. Малко по малко, пичове. Че наистина утре съм на спагети. Ако ги правя повече. Брото ги нацепи. Фитнес музика трябва. О, моля, пусни някаква. О, ще пусна от епидемик, може би. Стойте да видя. Може. Вижте какво става. Опа. Това газа ли ми е? О, мъга, чат, не ми гледайте газа, моля ви, затворете си очите. Стойте да видя. Моля, пусна някаква нацепена фитнес музика. Така. Епидемик влизаме. Нали не ми гледате газа? Обещайте, че не ми гледате газа. Обещайте. Не, от епидемик е. Какъв гяд съм. Фитнес. Фитнес мюзик. Я да видим. Перфектна е. Какво ще кажа? Аз съм готов да направя още 3 серии по 15. Добре. Брото се смаш. Какво ще кажете за пешката? Идеално ли? Айде още 15. Да видим какво ще направим, какво ще издържим. Колко съм? Мисля, че мога да се бутна още малко да е по-след. Така. Сега на дропа трябва. Чакайте, върна за да цъкам на дропа. Стойте да цъкам на дропа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, пичове, не издържам. 13, трябва да ги направя 15. 14, не издържам тук вече. 15, не. След първите вече ми отива енергията. Има още kinda 15. Кога нямаш кой за ученик? Топ 10 Water Slides Music. Този път няма. Дропвам ги до 10 вече. 15 няма ги издържах. Слаб съм, чат. Ма вижте ме, аз съм пиле. Абсолютна батка. Брат, пили магнези и после, че няма, мога да мръднеш. Fair enough. Направили сме 30. Може да направиш elbow plank. Не искам да пробвам, защото вече ще умра така или иначе. Стойте, че може би музиката вече ще е шумна. Че не се само нацепвам. Не си е работа, братле, не знам, защо написах столица ви. Трябваше да напиша лайк 50. Сме вече на 30. Остават ни само още 70. Аз мисля да ги дигна до 50.
И после да си направим малко 99 Forest глупости и да направим още 50 след примерно 1 час почивка. Пробвай да направиш 3 само с една ръка. Братле, ако направя 3 с една ръка, което няма да стане вече, защото съм изморен, ще трябва да ми попростите 30, братле. Сеща се. Аз го направих веднъж и ми сипа тялото, за няколко дни бях трупнал на фас. 55 Nights in Forest ми е любимото. Кристофър да Light Fitness. Маля, ако имаше стримове да тренираме заедно, всички яхме сме бази, да имаме бази телата. Трябва да си направим, искате ли си направим нацепен стрим? Нацепи се с Крис. Леле, ти станеш така в ръцете на батка. Защото така тялото след 1 час вече се отпуснем и ръцете, утре ще са спагети. Значи какво по-добре наведнъж всичко, така ли? Пука на всяка лицева, защото колана ми се удря в земята. Да, трябва. Крис, нацепи се. Нацепи се с Крис. Направи ги на един път, така ще е по-добре. Добре, обаче ги правя по 10 май вече. Какво казахте? Магнезии, че да не умрат, това ли? Ще стримам 24 часа. Как ли да си запази енергията възможно най-много? Да правя 100 лицеви. Много съм тъп, братле. И наистина ние сме на живо от над 12 часа и сега правя лицевите. Не, че ако не бяхме на живо от 12 часа, ще да се правя много по-добре. Не ме взимайте погрешно, не се правя на големи нацепи, не мога да правя лицеви, не правя лицеви, но това в момента е... Ома, какво става, Хеки? Как е вайба, Хеки? Бавен си. Малко съм бавен. Малко съм тъп, че да го реша това да го направя. Що не станеш онлайн фитнес инструктор или надъхвач? Най-якото оранжевите чорапки много са готини, въртле. По-големите са направил за това. Добре, чат. Аз вече усещам, че ръцете ми умират. Наистина не очаквах толкова много да умират. Ще ходя си намеря магнезии, казвате. Трябва да имам тука. Let's go, Хеки. Какво музикално видео е? И сега ще ги правя по 10 пичове. Ще ги направим 2 по 10, за да стигнем 50. И след това ще видим какво ще правим. Защото казвате, че не трябва да ги правя на няколко серии, че да не съм спагети, ама... Не знам дали ще издържа да направя още 70. Защото аз на 30 вече не издържам. Рисунки по-късно. Темата за рисуване е мен в любимия ти стил. Онлайн курс е в момента, Лъчо. Какво научиш тук, никъде друга не го научиш. Ще се... опитам и аз да направя една. Айде, Васи. Чакаме те за една. Аре, мисля, че съм kinda готов за още 10, но няма да ми е лесно. Няма да издържам много. Добре, служи си въглито пред теб да се надъхваш, да мога да бягам. Пока, Мишо? За магнезия чекни раницата, моите имаш. О, добре, айде. Айде, още 10. Още 10 пичове, за да ги направим 40. Много съм зле. Някой, който тренира в момента ще ме гледа и ще каже баси лолото е, баси лиглото е това. Пичове, аз имам геймър билд, разбирате ли? Аз съм с геймър билд, толкова ми е. Аз толкова лицеви наведнъж или в един ден никога не съм правил. Коремни, да, коремни по едно време бях машина, правих много коремни, но лицеви никога не съм искал да си набивам ръцете и да стана някакъв нацепин, затова никога не съм правил лицеви, така че в момента това, което виждате е Raw Aggression and Power, братле. Raw 12 часа на живо Power. This is Sleeper Build не се прави. Добре, айде, чакайте да ги направим както трябва, е така. Мале колко съм потен след това. За какво си оправих косата? Добре, айде още 10. Мале като си сложа ръцете, така и направо ми се повръща. Айде, още 10 сме тук. Ще си цъкна колана, че да не се цъка по земята. Добре. Още 10 да ги направим 40. Едно. Опс, монстъра, I'm sorry. 2. 3. 4. 5. Изнемогвам. 6. 7. Не мога. 8. 9. 10, пича. Вече и 10 не издържам. Това е крейзи. Бате, не знам как ще ги направя. Не знам как ще ги направя. Пичове, стигаме 50. И после спираме за 1-2 часа. Знам, че мога, не знам на какво съм, обаче ще крашна много повече, ако не си дам почивка. Справих солидарна серия с теб. 22,5, ама днес съм тренирал в фитнес и съм изморен, разбирам те напълно. Аз направих 15, още 20, бат, стига бе! Вие сте откачени. Не знам, Тедо.
Вижда се вече как ръцете ти умаляха. Да, абсолютно. Те отначало бяха много стабилни. Ама са на 40-та, братле, вече не издържам. Утре ще боли. Но какво ще го правим? Утре какво да правя, така или иначе? Да спя? Ще го преспим, бе. Пусни си Reputation и прави 100 на един път, без да съм мигнал. Васи, това е много добро. Половина слей. Аз една не можех, много съм слаба. Ама не си можела, вече можеш, нали? Аз ми слязох надолу и не мога да се кача. Моят фитнес е работата ми. Абсолютно. Със сигурност е много изморяващо. Братле. Лъчо, знаеш, събуждам се и почвам протеин. Между другото ядох протеинов сандвич, това е. Сутринта започнах да си с протеинов сандвич. Почвам да правя коремни, мачкай. Не, още не мога, Феликс, ако ти трябваше да се научиш, не се притеснявай. Защо не направиш поредица My Little Muscle и втория сезон ще се казва My Big Muscle? Защото My Little Muscle не звучи много добре, братле. Ще ти го кажа така, искрено. My Little Muscle... Покажи бицарите. Искате да видите отблизо ли? Live and in action, гледай за какво става, просто аз не мога да стега. Гледай, чакай. Какво ще кажете? В какво се превърна този стрим, братле? Крис, трудни са, понеже лактите ти са настрани, а не назад. Значи да ги цъкна назад, така ли? Добре, айде. Мале, не се побира на екрана. Аз не говорих с YouTube. Ах, тути фрути. Откъде ги извади тия бицари, Какво ще кажете, Цак? Имах много по-силни ръце, като свирих на барабани. Вече не, за жалост. Значи, какво? Лактите да са по-назад, а не настрани. Това ли е? Ей, как трябва да са? Ей, така, мале, аз не издържам, братле. Така ли трябва да са? И на къде трябва да слизат? На така? Брат, това е много странно. Как се прави? Моля да ютубна How to make proper push-up. How to make proper push-up. Я да видим как се прави, бе. Така, слагам си по-близко до мене, шолдерите назад, ръцете леко настрани и като ги цъкам наистина трябва да е малко по... Моите са много настрани. Брото, къде ги показва, са малко по-назад. Добре. Може... Няма да издържа, не знам. Това е добре ми. Крис, може да смениш колко широко си ръцете, са повече други мускули. Гледай, какво животно това си суе! Добре, значи какво? Сега схемата е... Сигурно ще краш на вече. Ама, като ги цъкна и така... И какво? И като цъкам да са на така... Това може и да е найс. Я да видим дали ще умра. Още 10, за да ги преполовим на 50, нали? Едно. Ама така не слизам толкова надолу. Така крейзи, не така крейзи, така не издържам. Така напрягам супер много тази част, която не ми е толкова силна. Камните няма да се разсър пред тебе. Ако направиш диамант 10 пъти и те признавам, братле, аз не мога да направя нормални лицеви. Това ли беше, не помня. Fitness Instruction Hate Him, буквално. Не знам как да ги направя, пичове. Броя си едната. Разбирате ли, броя си едната. Няма да направя 100 сега. Ще си дам почивка и ще си цъкна малко ръцете под студена вода. И после отиваме да играем 99 нощи. Пичо, аз съм добър да играя игри. Не да правя лицеви опори. Не толкова много, като никога не съм правил толкова много. Нямам търпение това да приключи. Добре, значи са, какво? Още 9, братле, и се ме на 50 и после ще го мислим. То не е казано правя 100 лицеви наведнъж. Или днес. Мога ги направя когато си искам. Нали? Добре. Let's go with the rock. Ако го разпрете се ебалата с мене, ще ми изпърля. Добре, Оля, ти си по-напред от мене. Така, дайте сега ще видим какво мога да направим. Още 9 и това е. Едно. Това ли е правилното? 2? Не. Братле, не мога да направя 2 вече. Краш аутвам, пичове. Това е ако го изкара извън контекст.
И правят две лицеви без да се проличава, че съм направил 30-40 преди това. Мога ги добре след един месец, аз така си мисля. Не мога, Веди, не знам как работят по този начин. Лактите назад, не настрани. Не знам как работят по този начин, че ги дам назад, разбираш ли? В смисъл... Не знам откъде, защото така и така си напрягам някаква такава част, която не издържам. Ако някой го извади извън контекст. Може би ти липсва протеин, може би е това. О, аз не го разбирам, значи сега няма да ги правя, но ако ги правят така, братле, аз няма да издържам. Няма шанс. Ако е така някакси ги издържам, така не ги издържам, братле. Именно Кала, именно. Не искам да предобрям толкова, но аз не мога да ги направя. Хубаво, да правим още 7. Майка, баща, братле, каквото много после отивам да припавам на Dice Nine Forest. Добре, 7. Както можем настрани и назад, няма го мисля, просто да направя 7. 1, 2, oh, fuck! 3. Добре, държиме така. 4. Братле, не мога, от ли си? Как не мога да направя 50, толкова съм слаб, още 3 ми остават. Не, много съм зле. Не, няма ги правя на коленето, това е чит. То на колене да ги правиш, майце зле да не ги правя. След време почвам изобщо да не мога, лицеви изобщо не мога да правя една. Кашкавал съм. Супер кашкавал съм. Аз никога не съм правил толкова много лицеви. Ама какво е, пичове? Като никога през живота си не си правил лицеви и накрая някак си с 80 сета по 2-3 да направиш 50. Не се оплаквам. В смисъл, не е перфектно. Имам много по-зле от теб, ако питаш мен. Предполагам. Не знам какво е диаманта на дори нинджа, но в момента нямам сила да направя нормална. Какво е диаманта на Diamond Push-Up ли се води? Дайте ви какво ми пишете. Diamond Push-Up. Какво е Diamond Push-Up? What? Настрани. Аха. Това изглежда ужасно. Колко ще умра от това? Ако успея да... Не, това няма как да го направя. Това е мега трудно, нали? Бата, аз вече съм кашкавал, аз не издържам. Не си слаб, просто не си подготвен така отдънъж, не можеш да с подготовка разграфа. Абсолютно кава, прав си. И ти благодаря за подкрепата. Благодаря, че ме надъхваш. Не го прави в момента и аз така си мисля. Давай спляскане. И със задно салото на една ръка, нали? Аз съм съгласен. Добре. Айде, сега трябва да направим още 3 и отиваме да играем 99 нощи. И пода ще ми е най-големия враг, братле. Айде, ще направим ли 3 отведнъж? 1, 2, о, правим 3, о, край. 50, предполовихме ги, не мога повече. Изключвам камерата, че сложа другия статив. Вече е във връзка. Я да видим. Май съм сигурно съм много изпържен, мисъл. Сега ще се върна.
се понеси, има вайб музичка. Чайте, сега връщам и да видя и как е кадъра. И да оправя истото. О, леле, толкова съм щастлив, че приключи това. Нали, чат? Приключи. Тотално. BX. Тениската за рисунка, ето тия. Къде е Тони? Тони си легна. Добре. Проверяваме колко трябва. Истото много трябва да го намаля. Значи трябва да е малко по-надолу и трябва да съм по-тъмен и трябва да ходя си оправя косата и да си цъкна това. Значи нямаме 10 минути, пичове. Добре. Не си намалих истото. Добре. Я видим какво става. Добре ли сме? Добре сме. Само сме потни. Мазни. Като от фитнес са излезли, чата. Добре. Другите за следващия сабатон. Съгласен. Така. Пускам ви да погледате малко... Аре малко Слави Клашера, братле. Аз мисля, че заслужавате малко Слави Клашера. Аз отивам, наистина отивам, просто си оправя малко главата и да си пусна това. Си пусна ръцете под студена вода. Изпия един магнези. Идвам да цъкаме. Какво опуснем? 12 реални сигнала, че идва края на света. Чайте само да спра музиката, че не знам откъде идва. Ето я. Добре. Добре, айде малко Клави Слашера. Приятно гледане. Аз идвам след буквално 10 минути, няма и толкова. Оля, ти си откачен, аз. Какво ще е живота да не стримваш? Не знам какво ще е да не си на живо, защото последните 24 часа това ми е живота и сигурно вече приличам на сдъвкан и сплют, но не се чувствам така. Не се чувствам сдъвкан и сплют, защото съм мега зареден с енергия и изпратихме август месец. Феликс 18 месеца, благодаря ти! Сега ще ти кажа. Август месец го изпращаме с си якото. С легендарен и може би, даже аз съм сигурен, най-добрият ни до сега Събатон, но не най-добрият ни генерално, защото всяка година ще е все по-добре и по-добре. Както Тони ми подари илюстрацията, рисунката за 100 000 сабскрайбера, това е само началото. И това е само началото. Ще правим още по-яки, още по-крейзи, още по-запомнящи се, безсънни, пържещи, мачкащи, мега яки сабатони, които не са сабатони, ами са летни стриминг маратони. Само че казвам, че е сабатони, защото е много по-лесно да го рекламирам. Защото Оди обясни, той е с правилата на сабатон, ма не е сабатон, защото не е 5 дена, ма също така е със същите правила, ама общо взето аз не спа, крещиме тук, разбиваме се. Просто го наричаме сабатон, но не е сабатон. Просто е летен стриминг маратон. Крисатон. Летен грисатон. Каквото и да е. Другата година пак. Променен е вей, защото ми е паднал ми е гласа. Тубатон. За което им благодаря супер много. А сега ще оставя на Крис от преди около 25-6 часа да каже каквото има да каже. Не, след една минута. Малко това ще е толкова яко, ако го бях таймнал както трябва, ако гледах. Аз гледах как ще от часовника. Айде. Да каже каквото има да каже. Здравей, Крис от бъдещето. В момента е Крис от миналото на 30 август в 12:52 часа. 24 часа, как се чувстваш? Сигурно изглеждаш супер свежо, сигурно си скарал много добре.
Това поне със сигурност. И сигурно изобщо не ти се спи. Смисъл, какво ти е 24 часа буден, затова да седиш да цъкаш някакви игри и си говориш с хората. Нищо работа, нали? Абсолютно, буквално нищо работа. Изи. Надявам се да си се забавлявал. Надявам се да си изкарал един супер готин ежегоден маратон. Най-добрият до И сега. се надявам да имаш сили, за да отидеш до леглото и да заспиш първото, което е, но и да го направиш и другата година. Не знам, чата може да каже, дали няма да е зле и другата година да направим още едно. Добре, аз ще си доям сандвича, ще си изпия чайчето и мисля да започвам да ставам теб малко по малко след около 37 минути. А сега приятно, каквото и да правиш. Умиране? Не знам. Много обичам да си записвам съобщения аз за себе си от миналото и да се call outвам. Това бях аз. На запис. И само звук, няма камера. Ето какво ще каже Кристо миналото от преди 25 часа и нещо. Кажете чат дали искате Събатон и другата година. Веднъж годишно, за да е специално. Иначе не е специално. Честити 24 часа! Много ти благодаря, Драгония, за донейшена. Супер брутален отново. Айде ускато за последно честит Събатон, който приключи. Епично. Аз се забавлявах изключително много. Чат. Бяхте страхотни. Беше ме яко. Другата година го правим отново, но отново връщаме се още във вторник от 20:30 за следващия стрим. Не забравяйте отново най-важните неща. Да сте щастливи, да се забавлявате и да продължавате да сте винаги толкова готини, колкото бяхте на целият Събатон, защото аз съм зареден с позитивна енергия. Фокс, благодаря ти супер много за донейшена. И Охайо с колко ле струва Майнкрафт към 40? Благодаря ти, Охайо. Или 60, ако си го вземеш от стора. Мега яко. Време е за пост събатонска депресия. Малко 1-2 дена няма да знаем къде се намираме. Аз няма да знам, защото ще спа. Вие защото някакво гледате 24/7. Защото не е 7, защото е само 24/1. Но беше мега яко. Беше мега яко. Та не забравяйте да сте готини, щастливи. Да се наспите, да се хидратирате, да се грижите за себе си. И ще се видим утре на шорта, който той Ваня ми помогна. Thank you, Ваня. Ваня ми помогна да го направим за днеска, ама аз съм твърде неадекватен, че да го довърша. Утре за шорта. Гледайте новото ми видео. И не забравяйте, че днес все още имате шанс да си вземете плакати, да ме подкрепите, да си окачите нещо мега яко, мега красиво на стената. И да си вземете нещо от ProBook с код CXDL, за да участвате в раздаването, за което ви казах, за манга, която с цялата манга, която излезе до сега и цялата манга, която ще се излезе до краят на годината. Утре в 6 часа на премиера. Тя може и да е пусната, вече трябва да видя. Утре в 6 часа на премиера вече е пуснато. И излиза Крис Бой X Кристофър Лайт, което пък всички Кришо, ама няма значение. Good Boy Official Music Video. Сготвихме много. Песента е брутална. Видеото е уникално. Гледайте, слушайте, пръскайте се. Аз ще съм на премиерата, даже сега ще си пусна ремайндър. На премиерата в 18:00. Чакаме ви там с Кики. Една песен да започнем септември с нещо много хубаво. Бяхте мега яки. Бяхте мега свежи. Благодаря ви изключително за този Събатон, защото, както ви казах, физически може съм изморен, но психически съм never better. Това беше от мен за този Събатон. За тези 24 часа и 5 минути. Благодаря ви, че направихте този Събатон възможен, защото без всеки един от вас този Събатон нямаше да е възможен. Този канал нямаше да е възможен. Веди, благодаря ти. Не си закъснял със сигурност. Обещал съм, че който пише по време на стрима няма да е закъснял със сигурност, каквото и да става. Благодаря ви, че заради вас съществува този Събатон, този канал и този контент, като това, което е.
Очаквам ви отново другата година за Събатон специално, но за мега яки неща до постоянно. Never stop. Always vibe. Виждаме се във вторник от 23 се следващия стрим, в понеделник от 12 за следващия шорт. А от мен, дори с това, че бяхте тук, actually ми е малко емоционално да го кажа. И няма търпение се видим следващия път. А сега е време! Не мислете, че съм забравил за... Какво издава този звук? Предаването, в което аз издавам звук с нещо, вие трябва да познаете с какво съм издал звук и когато познаете, всъщност реално приключваме стрима. Наистина. Може би... О! Не са картите на Соник, не са как не е шише. Кенчето! Кое кенче? Искам точното кенче! Много хора казват монстър, но не е монстър. От фейк енергийната Тони позна. От Vidas Energy Drink Boost 100% натурално. Бяхте страхотни, благодаря с това, че бяхте тук. Това беше от мен за днес, то не е тази вечер. Това беше от мен за това денонощие. И се виждаме отново понеделник в 12 за следващия шорт. И във вторник от 20:30 за следващото поточно предаване. От мен... Аре, чао. Юли, август, а градът ми сега е пак пуст. Има гади в живота да е рядкост, жалко е, че топлия сон ми е слабост. Ама слабост, кое значение? Лятото е време за приключение. Яко жега ми е без съмнение, водата в морето ми носи вълнение. Но без теб е мъртво течение, затова оставам в града с теб. Абе, Тони, според тебе след 24 часа на живо, той е край. Was it real or was it fake? Oh no! It was fucking... Fuck yeah! Благодаря ви, че станахте истинския край на стрима. Аз знам, че много от вас са седяли с мен цяла нощ, така че пип, завити и цункари пуснат климатикче да не умрете от джега през деня, защото е време да спинкаме. Дори сега, че бяхте тук, бяхте много яки, нямам търпение да се видим, когато имаме да се видим. Хайпвайте новото видео, хайпвайте новото видео, това не съм ви го казал цял ден, вземете си плакат, участвайте последния ден в раздаването на пробук. И от нас с Тони двамата, защото тя е тук. Имаме да ви кажем едно. Качао! А градът ми сега е пак пуст. Има гади в живота да е рядкост, жалко е, че топлия сон ми е слабост. Ама слабост, кое значение? Лятото е време за приключение. Яко жега ми е без съмнение, водата в морето ми носи вълнение. Но без теб е мъртво течение.